която смятам, че наистина нещо изключително, защото вие слушате от Плочи. И я слушате от Плочи, а това е много, много рядко нещо. Това е специално за вас, наистина, и много ще се радвам да се наслаждавате. Какво друго искам да ви кажа? Искам да ви направя едно безкрайно благодаря. Надявам се, че късметите са ви накарали да се усмихнете. И това изчакване беше, защото искахме все пак госпожа Сотирова да дойде при нас, но в крайна сметка тя ще дойде или няма да дойде, в зависимост от нейните ангажименти, и така че смятам да започваме. Сега при нас искам да поканя Жени и госпожа Снежи Маринова. И като домакин на това прекрасно събитие, защото за мен то наистина е великолепно, това е един мой личен празник, който искам да ви направя съпричастни. И първо искам да дам думата на госпожа Маринова. Благодаря, Радост. Ние се познаваме с теб отдавна, така че можем и на малко име да си говорим. Добър вечер на всички приятели и читатели. Радвам се, че Радост избра библиотека Захари Княжевски, за да представи и втората си книга. Първата беше на един етаж по-горе, но сега там пространството е населено от едни други животински видове. И отначало искахме да бъдем в по-непринудена обстановка, но тук е по-комфортно и по-хладничко. За поезията не може да се говори и да се обяснява отстрани, всеки сам трябва да я прочете и да я почувства. Още повече, че поезията на Радост е написана от душа, от сърце, с много емоция, която емоция се предава и на читателя, така поне аз се усещам. И искам да прочета това, което аз съм си избрала в новата книга, за да дам началото, а след това, разбира се, всеки може да прочете това, което е харесал от книгата на Радост. Ако можехме да сме толкова искрени и чисти като сълзи, ако душите ни не бяха обвити в лъжи, щяхме да се наричаме с простото име щастливци. И нищо от същността ни нямаше да ни тежи. Може би тези редове, като че ли в момента най-ясно отразяват вътрешното ми състояние, може би за това точно ги избрах. Благодаря ти, Рада, за тези думи. Заповядай, Жени. Добър вечер. Много ми е приятно да поздравя всички, които са дошли тази вечер на представянето на новата книга на Радост. На мое място пред вас трябваше да бъде Димка Кабаиванова, която вярвам, че всички познавате, но по напълно уважителни причини тя няма възможност да сподели тази вечер с нас. Тя наистина много силно искаше от сърце и от душа и от първо лице да ви представи своето усещане за Радост и за нейните думи. Но тази чест се падна на мен. Ако ми позволите, ще прочета думите на Димка Кабаиванова, с които тя изразява своето усещане за книгата на Радост. Докосване, изповед на едно тъпокопеле. Скъпи приятели на поезията, когато за пръв път прочетох стиховете на Радостова Гимян, усетих сплетени нишки и разпознах мои предположения, които за себе си все още се стремя да изясня. Радост не е от поетите, които непременно искат да свирят първа цигулка. Тя просто влага в стиховете си своята душа, щастлива или отчаяна, влюбена или огорчена. Но нейното отчаяние има друга природа. Дано да стигне воля в онзи час, когато кръста повлека да пея. Когато четох стиховете от втората стихосбирка "Докосване, изповед на едно тъпокопеле", се впечатлих от умението й да не пропуска лупингите на настроението, като обръща както от светлата, така и от тъмната му страна, знаейки нещичко и замисленето на тъпото копеле. Ето го, денят с Богом. Телефонът вече ще мълчи. Пустотата се нанася във Вселената.
Фреди умира, пеейки «Шоуто трябва да продължи». Обладана от своята истина, Радостова Гемян няма огъвни стихове. При нея всичко е кратко и ясно, компромисно, но убедено. Вземирам ръката ми и нека ти покажа себе си и теб, ако ми позволиш. Поезията на Радостова Гемян не трябва да се чете с очите, а с душата. Дали е любовна? Да, такава е. Само че авторката иска златото в любов да се превръща. Измислен постулат? Не. Просто прекрасно тълкуване на стойностите в живота. Поезията се ражда тогава, когато пространството на душата е такова, каквото е пред ума, когато не мислиш за аплаузи с късна дата. Научи ме със звезди да играя, а очите да бягат без края. Всеки, който е решил да подари на читателите поетична книга, би трябвало да си е дал сметка, че всъщност навлиза в дълбините на една сериозна игра. Поезията на Радост не само отразява, но и означава. На времето Теокрит се е отказал да пише стихове, защото не можел както искал, а не искал както можел. Едно от големите предимства на стиховете на Радост е това, че са написани както тя иска и може. Тя хваща кръговрата в полукрачка, слага вечността на колене. И нищо, че ще пее с дрезгав глас. Нали и на Висоцки бил е дрезгав? В днешно време мнозина ухажват поезията, но сравнена с други претендиращи за аплаузи автори, Радостова Гемян прави излишен въпроса дали притежава художествено изразено мислене. В книгата видях самоочистването на неумеещата да се научи на зло жена. Ще затворим ли пътища спомени? Ще успеем ли да сме чисти, отронени? Извисена, желаеща да споделя и да бъде споделена, нейната жена танцува блуз в загадъчна нощ, в която сияе солената лунна пътека. Това е събрана книга. По-точно в нея има стихове като музика, други са мъдри, други са просто така. Във всяка стихосбирка има добри и не чак до там добри стихотворения. И при Радост ги има. Не знам какви са били плановете на Бога с нея, но си личи, че я е наказал с талант. Когато е поръчвал, Всевишният не си е давал сметка, просто е залагал от себе си. Докосване до изповед на едно тъпо копеле. Камю е казал, че думите носят следите от кръвта, която са принудили да се пролее. Ще бъда откровена. С Радост се познаваме от едно интервю, което трябваше да направя с нея. И толкова. Тя спечели приятелството ми с стиховете, които после четох сама. Нейната поезия вероятно играят бъдещи животи. Тя пише не само защото чувства себе си, а най-вече защото мисли и заради другите. Понякога обръщането гърбом и тръгването по мокрия пясък може да доведе до протяжният блуз на вечния трепет с Джо Кокър. При Радост финесът на преживяното идва от взирането в обикновения живот, от присъствието на сетивното, от магията на текущото. Нейната поезия е толкова цялостна и същевременно толкова неизпълнена. Една съвременна Ариадна, която подарява кълбото на търсещия дух, за да се стигне през изхода до истинската поезия. Радост дължеше тази книга на читателите си. Да й пожелаем на добър час. Димка Кавайванова. Браво! Аз съм колега на Радост и мисля, че всеки, който дори не я познава, дори не е разговарял с нея, още щом я види, може само да предположи каква душевност носи това момиче и какви стихове може да напише. Това оставям на всеки от вас, тъй като искрено вярвам, че всяка книга е едно съкровенно преживяване на една личност с писателя насаме. Снежа Маринова каза кой е любимия стих, аз ще ви кажа
коя е любимата ми част от тази книга, а тя е празните листове, на които отгоре пише "А сега си ти". И искам да ви споделя нещо интересно, което предполагам, че част от вас не знаят. Красивото име на Радост знаем какво значи на български, но той има и друго значение. На арменски Радост означава щастие. Представете си какво по-подходящо име за това финно, изискано момиче с чувствителна и красива душа. Аз наистина след толкова думи, които са за човека, мога само да приседна, защото краката ми леко се разклатиха. Да, чудесно, много благодаря. И заповядайте, седнете. За мен ще е чест да седнете. Благодаря много. Наистина, едно от най-искрените неща в тази книжка е частта, която пише "Сега си ти". И сега бих помолила Стефан наистина малко да засили музиката и да ви помоля да се замислите, ако вземате един празен бял лист, затворите очите си, отворите сърцето и душата си и пуснете всички ваши емоции. Дали бихте могли да го изпълните? И с какво ще го изпълните? Аз ще ви кажа аз какво изпълвам моите бели листи. Изпълвам ги на такава прекрасна музика. Изпълвам ги с чувства, страсти, мисли. За съжаление, смятам, че хората пишат, когато са тъжни. Хората сядат и пишат, когато загубят някого. Хората мислят за поезия и за лирика, тогава, когато има някакъв тежък прилом в живота им. Да ви кажа честно, почти не ми се е случвало да хвана един лист и един молив и да пиша, когато съм изпълнена с щастие, еуфория и желание за живот и радост в очите, може би защото тогава трябва да си живее. Тогава не ти идва някак си да хванеш и да описваш своето чувство. Но когато си тъжен, на всеки има такива емоции. През деня поне 2 или 3 пъти, предполагам със сигурност, някой ви ядосва или нещо се случва и тогава си казваш, много не се чувствам добре. Аз ви пожелавам в точно този момент всеки от вас наистина да вземе един дневник или тази книжка дневник, в който аз му показвам по един начин как това може да се случи. Стиховете не винаги трябва да са перфектни, добри, уникални. Моите в никакъв случай не са такива. Но аз ви уверявам, че те са израз на цялата ми душа, на цялото ми сърце, на всички емоции, които аз изпитвам през всеки един ден. Срещайки се с вас, моите приятели, хората до мен, срещайки се с всички хора, които срещам по пътя си. И сега все пак сме дошли на една стихосбирка, нека малко да видим какво има в нея. Искате ли? Да. И сега ще ви прочета. Аз ще си взема моята, ти искаш ли да си държиш твоята? Благодаря. Сега ще ви прочета няколко стихотворения, които аз смятам, че са, как да кажа, наистина най-отпуснатите части от мен. Предполагам, че всеки от вас ще намери своята частица тук. Ако не я намери в моите стихове, ви пожелавам да я намерите във вашите собствени на празните листи. Закъсняло време. Къде остави човешката радост да дреме? Разпилени въглени от огнището грешно да тлеят, а очи детски от мъка грамада да съхнат, стареят. Замълчи, не казвай, не дей в лъжи ни облива. Младостта ни спасява, макар вярата да си отива. Закъсняло време. Това е едно наистина от
от как да ви кажа най-любимите ми стихове, защото смятам, че понякога времето наистина закъснява като че ли. Понякога искаме да ни се случат неща, а те не идват. А когато идват, вече като че ли ние не ги искаме същите. И се си викаме, ами добре, но ако беше малко по-рано. Аз лично си пожелавам времето на никой от нас да не закъснява и нещата, които искаме винаги да се случват тогава, когато ни трябва. Когато са ни най-необходими и ни носят наистина най-много щастие и радост. Сега ще ви прочета това от частта Докосване. Това от частта Докосване, която смятам, че е моята бяла страница. Това е една част, която смятам, че има много нежност, много ефирност, много топлота и емоции. Тя е една по-лека част. За сметка обаче на една част, която смятам, че също е уникална, има много други емоции, един вид мъжки емоции, силни емоции. Емоции, които можете да се уверите, че все едно, че много хора са се изповядали. И там, благодаря ти, че ме държиш. Може ли след малко да ме държиш? Благодаря ти много. Много хора, които са се изповядали в моя живот и тези хора са оставили по нещо в мен. И всичко това, искам да кажа, че това са много силни, как да кажа, много силни хора, много силни личности. Те са понякога много стигматизирани от другите. Не искам да кажа точно за кои хора става въпрос, но има хора, които наистина изпитват огромна мъка от това, че са по-различни. И затова бих казала на всички вас, не отричайте различните хора покрай себе си. Смятам, че всеки човек е различен и това го прави уникален. Всеки може да бъде различен по-своему. И всеки има своята, как да кажа, своята искра, която просто трябва да го поръсят и да му подадат ръка. Така че това е моята втора стихосбирка "Изповед на едно тъпо копеле". Може ли аз да си я държа, че така ще ми е трудно? И нека пак да продължа с Докосване. Съм ви избрала още едно стихотворение. Само една секунда, ще ме извините за мъничко. Докато вие наистина се наслаждавате на музиката, все пак аз мога да замълча за малко. По-наричат цензура и критика. Опита се да бъде помощник. Кавалерски постъпки. Погледът оставяме в здрача, да летя, въртя се и да скачам. Да минавам през човешки драми, бавно да се спускам в бездни неразбрани. Вещица с шафран покрита, женственост, свенливост скрита. Мога ли да те прескоча? Мога ли без теб напред да крача? Вещица, шафран покрита, самота и вечност в мене блика. Искам с теб, без теб не мога. Мразя те, изпадам в тревога. Всичко в мен се преобръща. Светъл ден в тъма превръщам. Вещица съм, стигма страшна. Вещица съм, бягай в безопасност. Аз ви казвам, че наистина във всеки има един ин и един ян. И смятам, че наистина в много случаи аз наистина съм вещица. И това ми харесва. Но понякога съм и ангел. И това също ми харесва. Така че двете страни винаги се борят в човека и тези стихове са породени точно от това, че независимо какво изпитваш в момента, важното е, че това си ти. И сега ще обърна
на изповед на едно тъпо копеле. Точно това, което много стресира с вулгарността си заглавие. То стресира за това, защото аз искам да ви кажа, че съм сигурна, че във всеки един от нас дълбоко в себе си стои по едно тъпо копеле. Ама наистина много тъпо копеле, което съска, ама така се дразни, ядосва, иска яко да излезе отвънка, обаче обществото не му позволява, защото ако човек... Добре, после, благодаря ти много. Защото ако човек покаже същността си, това понякога играе много лоша роля. Но пък аз ви пожелавам понякога вашите тъпи копелета да излизат навън, защото тогава ще се освободите. И наистина ще разберете, че в крайна сметка човек трябва да бъде истински, което е много важно. И трябва да махнем всички черупки и всички стени от себе си и да се съблечем голи, ама чисто голи. Да застанем пред огледалото и да кажем: да, това сме ние. Но ние се харесваме такива, каквито сме. Изповед на едно тъпо копеле. Чакай, искаме до тази, може ли тази? Благодаря ти много. Само да го намерим. Не искаме до това. Може. Не искаме до това. Чакай, че така не може двамата. Аз защото си имам един помощник и този помощник също много... Това е моят син Мариус Александър. Моето щастие, моята всекидневна радост, който винаги е една голяма част от моята същност и от моята жизнен. Как исках аз мигът да спре, да хванем кръговрата в полукрачка, да сложим вечността на колене, разделата на прага ни цял век да чака. Да бъде наша вечно любовта, да няма време, мисъл, разстояние, да бъдем 100 живота с радостта, умрели да са мъка, скръб, страдание. Уви, събудихме се, аз по-късно, ти по-рано. Нощ, тишина и бездомни звезди, лъч зарева в безкрая. Кротко заспиваш в леглото си ти на лятната вечер в Умая. Бавно завъртат се предни лета, срещни случайни, любови, разлъка. Тихите стъпки напомнят деня, в който си тръгнахме, скъпа. Спомени спомнени с памет безпаметна, родопски напеви купнежи и болка, старинен несебър с улици каменни, несбъднато щастие. Колко в ранното утро умират звезди, заспиват надежди, желания здрача. Пространства делят ме от теб, а пък ти, сънувайки, тихичко плачеш. Браво! Много благодаря. Много ти